Сега какво ще правим сега? Да се глупанко. Пак ли? Глупак. Пак мисия Гофанчо. Чай само малко. Така. Стана. Какво искаш? Пътна кола. Кажи. Чакай, първо да го заколим. Ето. Искам спортна кола. Ето. Не, тук е пътна кола. Там е. Не, ета. Да. Да, къде е. Ета е. Сега ще ходим да си Голфанчо. А? Да, хора, Ще ходим? Да. Ще ходим, добре. Хора, потуши. Да потуша? Да. В това съм най-добър. Дехме изхода с който писта и я потуши. Да скоча от писта и да я потуша. Да. Пак е на летището? Да, като не Дай, аз ще потуша преди да ти на летището. Спокойно, аз съм толкова добър в потушаването, че нямам нужда да стигам до летището просто. Какво става? Готово. Айде, отиди. Не каза да потушим. Чай. Сега да изчакаме да дойде някаква кола. Виж колата! Спокойно. Спрямо. Ще вземе тази. Нали? Да. Къде? Полинейка! Да виж полинейка! Не! Това е смесица между... На летището. Отиваме да... Полинейка, това е смесица между полиция и линейка. Полинейка. Не кажи полинейка. Полинейка. На летището. Добре бе, разбрах на летището бе. Летището фен такъв. Не, просто искам да го летището. Да бе, добре бе. Това как ме блъсна това, как се блъска всичките в мене. Бе, това тук аз карам на срещането. Мой го мила ба. Дън. Аз пашах потуша преди да стигнем до летището. Това кола не остана. Искам на летището. Чакай първо да стигнем до там някакси. Не. Да се... Айде, край. Излез. Не. Аз... Тъпото фънище, ама... Не го зачете. Къде е колата? Ти ще намерим. Сега чакаш малко ще. Къде се правиш? Къде ще се? Нещо тук. Не бе, вадете ги. Не бягайте бе. Как се правиш си? Оттепахме ги. Гледай моя мощ. Гледай, това е спрей пламък. Това е спрей пламък. Изглежда като спрей, обаче е пламък. Добре, чакай, още не си ме написан.
Айде бе. Айде бе. Айде бе. Мальчице, бебе! Айде бе. Уху. Това беше много яко. А чакай, къде беше? Готово. Спасаха! Ай, каква? Какво е това? Дванче. Голфанчо, намерихме го, епизод 2 го намерихме. Сега какво правим? Отиваме да го прошваме, тестваме скоростта. Колко е бърз. Не? Нали? Нали? Топ. Това тук бе! Това път не е познат. Това тук. Това тук. Виж какъв примерен шофьор съм. До сега не съм убил нито един човек. Май с тази кола тук нещо се разваля, но нито един човек не съм убил. Сега. Моята стени, ето видяхте, нито един човек не съм убил. Човекът кръв. Не. Сега само тук му ще я кажа, даже и колата няма потърших, но потърших. Окей сега. Айде бе! Фанчо, се потиши ли го? Няма бе, много ще му тестваме максималната скорост. Видях писта, бе! Да бе, добре бе. Караме пистата. Писта видях. Я! Взели. О! Айде пак същата музичка. Чай, това тук са слалом. Слалом с кола. Айде, слалом. Жил. Да не дърв си. Оф. Нищо не направихме. Само не го потушихме. Времето се смени много. Чай се, готов си. 3, 2, 1. Бум. Айде, леко почна да пуши. Ама нали си вече? Така! Върни са! Да, сигурно никой не ме чува. Дани, бързо! Бързо! Дани, абе, Това беше много яко, но ти го изпусна. Чакай, когато се запали, трябва малко вода. Опа! Айде, има ли подводен режим? Подводен режим? Няма подводен режим. Какво сте направили? Нищо бе, какво сме направили? Дани, тя се потъна. Тя забравя ма. Так, къде е такова? Чакай, тя гръмна. Чакай, слушай нещо. Що гръмна? Той къде ти? Това е много гадно. Това тук е ерата на растенията, бе, какво? Не! Чакай малко, че тук не мога да видя нищо. В момента ме... Абе, ти как си? Майче се, това беше минаване на коса. О, да. Сега къде отиваме? Това тук, нали са? Прилетиш. Не, Бързо затваряй вратата си долу. Бързо! А колко задачи бяха? Аз не можах
Ау, ау. Чакай, тати идва, идва тати, идва, ето сега ще му обясниш. Брат ми сега го няма. Той сега тук нищо да играе. Абе, защо се биш ти така? Чакай, виж, тати идва. Абе, защо се биш? Бързи ярости. Защо му ударите така, бе? Знаеш как се боля? Fast and Не Furious. така. Оле! Оле, ще пусна жалба от тати. Ще пусна жалба от тати. Гледай тук бързи и от Димени. Абе, мирзивка и... Сълфонен газ беше това, Дани. Дани, давай, къде лупинг? Лупинг. Айде, махни се от пътя, махни се от пътя. Махни се! Ау. Абе, защо всички карат в правилната посока? Ау, гледай ги. Давай, как го карате в правилната посока? Ау. Не, няма да уча. Не. Дани, ела да охладим и този голфанчо. Ела, гледай коста, айде. Айде. Браво във водата. Тъмно, да. Аха! Къде го фанче? Другия го фанче. Във водата. Не, ето е го фанче, другия. Ето ми отиваме да го вземем къде е. Бабишко. Абе. Това... Мани са бе, Делик. Айде. Ръм. Гледай как бега, айде. Убихме го. Ела са. Ела тук. Не, бе, се потъни. Няма да потъни, бе. Аз съм... Гледай сега, ще карам с затворени очи. Какво има? Къде съм отишъл? Еми не знам какво има. О, това беше много добро. Писка са ми. Сега тук ще изпреварим тия Ферарите. Сваля гащите. И това е...